След абсолютният рекорд от 3 лева 56 стотинки за литър дизел през миналото лято, сега се регистрира понижение с около 86 стотинки. На по-малките бензиностанции в Хасково горивото може да се закупи за около 2 лева 60 стотинки. Тази цена почти изравнява стойността на бензина. По-малко ли зареждахте преди? Да, по-малко. Сега си позволявате повече? Да, да. Скъпо ще е, да. Обаче България няма работа, няма нищо. Трябва да паднат цените на горивото. Повечето шофьори са доволни от цените, които виждат на колонките. Надяват се обаче на още по-сериозно поевтиняване, за да може стойността за литър дизел да достигне тази преди войната в Украйна. Много ясно, че е по-добре. Трябва ли още да падне цената? Би трябвало да, такова ти е тежки времена. Колкото е по-евтин, по-добре ще е. Търговците също регистрират минимален ръст на продажбите. Отдават го на големите пътувания преди Великден, както и на по-ниската цена. Колко време така пада надолу цената? От месец. И сега вече е колко? 2,55. Дизела? Да. Бензина? 2,47. Има интерес? Да. Преди това хората стискаха ли се така? Не, пак се имаше доста хора, де зареждаха. От Петролната и Газовата асоциация обясняват понижаването на цените с конкуренцията между бензиностанциите, която според тях работела отлично. От асоциацията обаче очакват понижението да е временно и скоро да сме свидетели на ново повишение на цените. То ще бъде с жълти стотинки.